Специално за производителите на ядки, варива, снакс и други насипни продукти, Stabil Engineering предлага специализирани решения за поставяне на промоционални, лицеви и информационни етикети върху пликове, при това по време на самия процес по пакетиране. Нашият етикетиращ модул L500 работи в пълна синхронизация с пакетиращата машина. Благодарение на изнесената ролка с етикети, този модул се интегрира лесно, заема минимално място, удобен е за опериране и позволява бърза смяна на етикета. Комбинираният модул LP500 от своя страна е иновативно решение, което е предназначено за едновременно етикетиране и кодиране на фолио. На специално проектираната от Stabil Engineering конзола е предвидено място за термотрансферен принтер, като по този начин се спестява пространство на пакетиращата машина. За да гарантираме висока производителност, надежност и прецизно поставяне на всеки етикет, нашите системи са базирани само на апликатори Херма и принтери марки Мимаш, доказали се решения в най-големите предприятия в света. В пакетиращата индустрия Smart Date е нарицателно име за термотрансферен принтер. Серията Smart Date на марки Мимаш има възможност за печат на голямо количество информация, баркодове и символи, при това с висока резолюция от 300 dpi и на голяма площ до 128 на 75 мм. Принтерите работят при скорост до 220 опаковки в минута. В зависимост от модела, предлагат различни решения за комуникация, управление, оптимизация на разходите и анализ на ефективността. С системите на марки Мимаш може да се отпечатват включително уникални промокодове и символи, които се използват за маркетингови кампании и проследяване на резултатите от тях. Освен сферата на кодирането, Stabil Engineering притежава богат опит и в продуктовата инспекция. Ние сме официален представител на глобалния лидер Метлер Толедо, като техни системи са интегрирани на поточните линии в едни от най-големите производства в България и света. Нашите инженери могат да модифицират вашата съществуваща линия, така че към нея да интегрират динамична везна, метал детектор или X-ray система на Метлер Толедо. При необходимост линията може да бъде окомплектована с конвейери, елеватори и платформи, които проектираме и произвеждаме спрямо нуждите на всеки проект. Вече над 30 години Stabil Engineering е утвърден лидер в проектирането и интегрирането на комплексни решения за индустриална идентификация, инспекция и етикетиране. С близо 1000 активни клиенти ние сме доверен партньор на повечето високоскоростни производствени предприятия в България. С собствената ни линия етикетиращи машини Instelma реализираме успешно проекти не само в страната, но и на международния пазар. В основата на нашата работа стои StabilX, философия за грижа към клиента, която поставя неговите нужди, растеж и удовлетворение в центъра на всяко взаимодействие. Нашата 24/7 техническа поддръжка, сертифицираните ни и безопасни консумативи, винаги налични на склад, както и Stabil Training Center, в който обучаваме както нашите, така и вашите инженери, са естествено проявление на този ангажимент и част от всекидневната ни практика. Свържете се с нас!